какво става YouTube? Това е първият ми епизод. Епизода ще е вид как се прави. И ще ви покажа как да си направите снимка за YouTube. Като моята ще ви трябват само два сайта, никакви програми. Единият сайт е Minecraft Nova Skin, другия Pixel. Или както му беше името, не се спомням. Аз съм ги отворил. И сега само ме гледайте какво правя. Айде. Чакайте да отворя нета. Така, накрая отворих нета. И ето. Аз ще ви покажа как да се я направите. Айде, например, да изберем ето тъс снимка, айде. Така. Цъкаме после. Натискаме или не цъкаме. Натискаме pause. И, например, аз на мен ме харесва тъс поза. Позади. И така, героят е направен. И като сте му избрали позата, цъкате горе на фото. След като ви излезе така снимката, натискате с десен бутон и натискате запиши изображението като. Или при вас може да е Save Image, аз или не знам как. Натискате го. И така, ще го запиша на работния плод. Така. След като сте готови с снимката, отваряте Pixel. Опс, много напред. Отново ще го отворя. Че да ви покажа което и. Така. Извинете, че използвам екранна клавиатура, но моята се прецака. Pixel.com. Така. Ето го сайта. След това, като ви отвори сайта браузъра и сваляте надолу и цъкате. Тук трябва да ви пише това и цъкате Launch Web App. И цъкате Create a New Image. Правим го тук на 280 и двете, като за YouTube. Така. Окей. И сега. Ето тук е голямото квадратче. Долу го натискате и си избирате цвят. Аз си избирам син. Значи така. И той се направи. Натискате OK. Тук има една кофа, дето излиза нещо боя от нея. И натискате тук с кофата и така. За да поставите онази картинка, цъкате файл. Open Image. Отваряте го, ще ви излезе така. И тук има една картинка. И тук е излязла картинката, нали? И преместваме го тук. Така, затваряме това. Ако не ви е харесало как се е разместило, натискате тук и си го премествате. Така, ето, преместих си го. За да направите надписа, натискате тук на буквата А, долу марта с лентата. Тук така правите
И си пишете надписа. Аз ще напиша... Не, така. Subscribe. Ще го огорема малко. Така, ще направя буквите червени. Натискате ОК. И ето една YouTube снимка. За да се я запишете, пак цъкате на файл. Цъкате файл, после Save. Аз по принцип ти си го правя на 100. Титлет, така. Цъкате ОК, избирате мястото, къде да запишете YouTube снимката. Аз ще избера работния плод и снимката е записана. Ако някой от вас не знае как да се кача снимка на YouTube или иска още от епизодите как се прави, да пише в коментари. Айде, чао!